Здравейте, казвам се Томи Йовчев и съм изпълнителен секретар на читалище Свети Свети Кирил и Методий 1924. Това е най-голямото читалище на територията на район Красна Поляна, един от големите райони на столицата София, с голяма концентрация на роми, живущи в обособен квартал факултета. Проектът Vivien мотивира читалището да се включи, защото извън самата важност на проекта е и голяма възможност да включим ромската общност, която е на територията на нашия район и с която ние работим от дълги години по всякакви поводи, по всякакви възможни форми на културно-просветната ни дейност. Друга причина е и проблема с ранните бракове в ромската общност. Вие знаете, че 12, 13, 14 години вече момичетата се женят, но освен това е голям проблем и това, че те се женят помежду си в роднински близки връзки. Така че нашите проблеми, които решаваме, са много важни, коренещи се в самата култура на ромите. Често хората с увреждания в ромската общност живеят в много лоши битови условия. Това също предполага голям проблем, особено ако семействата са с много деца, което е и предпоставка за ниско качество на обгрижване, както и често неосъзнато домашно насилие. А домашното насилие, освен пряко физическо, е и поставяне под финансова зависимост на хората с увреждания, както и психически тормоз много често, като им се обяснява даже, че те са в тежест на самите семейства. Читалището ни се включи в проекта и да даде силата си да бъде в мрежата на над 3600 културни институти в всички населени места в цялата страна. По този начин така се повишава общественото разбиране за важността на проблема и преодоляване, така и справяне с насилието на момичетата и жените с увреждания. В проекта нашето читалище участва и с своята театрална трупа, която е носител на много национални и международни отличия в различни театрални фестивали. Така и чрез метода на форум театъра ние ще допринесем за по-задълбочено вникване в проблема и мотивиране за търсене и решаване на проблемите с хората с увреждания, както на жени, девойки, роми. Затова читалището работи в тясно сътрудничество с другия партньор на Vivien, Очи на четири лапи. И това е едно партньорство, което сме убедени, че ще продължи и след приключване на самия проект. Смятаме, че Vivien е един много значим проект, който извън другите си резултати ще допринесе и за по-голямото обществено осъзнаване на проблемите на хората с увреждания. Убедени сме в това и ще работим за решаването. Благодаря.